Те играха волейбол на много високо ниво тази вечер. До третия гейм, до края на третия гейм бяхме абсолютно равностойни, дори имахме реални шансове да затворим гейма с три точки предина. Липсата на опит в една ситуация, която беше абсолютно предвидена на сервиза на Грозер в тая ротация с поп на бок срещу Владо, трябваше да отиграем една от петте топки, които имахме. За съжаление, там не можахме да се справиме. И матча прие абсолютно такъв тежък за нас път. В четвъртия гейм на практика нямаше вече игра от наша страна. Имаше само един отбор на игрището, немски, още от самото начало, от първите точки. Това е общо взето характерно за младите отбори, които докато имат възможност да спечелят матча, се държат и играят. Накрая вече в четвъртия гейм на практика нашите така, взаимодействия игрови бяха абсолютно разрушени. И отбор на Германия заслужено спечели матча, за което ви поздравявам. Вашия колега каза, че си имали късмет в третия гейм, но не беше ли късмет поведението на български отбор и факта, че вие при 18 на 14 бяхте с много странен състав, поне за зрителите, вероятно вие сте с специалист, ще ни обясните защо този състав. Ами ако ми обясните, какво имате предвид, ще ви обяснявам. Най-младите и неопитни играчи. Кои са по-опитните? Те бяха на Българ. Кои? Казийски и всички бяха на Българ. Казийски беше сменен на втора линия на посрещане, защото би 6 сервиза подред. Защо завършихте на този състав, който? Защото Казийски винаги го сменям на втора линия, защото трябва да почива и трябва да се възстанови и излезе на първа линия. Той беше сменен след като направи серията от сервиз, която направихме разлика. Ако ме питате за някой друг, ще ви отговори за друг. Тодор Алексиев, когато започна матча в ротация P5, имахме Гунтур на сервис, който бие сервис флот и това беше най-уязвимата ни точка там между Матей и Тодор Алексиев. Пенчев трябваше да играе, за да осигуря посрещане на Братоев, който не може да се справя добре с отвореното, с разсеяното посрещане. Не е толкова прецизен, колкото Андрей, не може да тича толкова бързо. Така че целта на смяната с Пенчев беше да отсигури посрещане на Братоев, за да може да останем в игра. Иначе матчът ще да приключи още след първия гейм. За съжаление и Теди се пропука в посрещане в началото. Не можеше да покрива толкова зони, както го направи много добре в предишните матчове. И важните брейк точки, които пропуснахме в първия гейм, бяха точно там. С влизането на Пенчев, Пенчев посрещна 36 топки. С 57% позитивно посрещане и покри зоните на Матей, който посрещна само 9 пъти за целия матч. Това осигури някаква възможност на Братоев да играе, да може да разпределя играта, защото иначе щеше да е абсолютно невъзможно. Така стигнахме до третия гейм и до тия три точки разлика в третия гейм за Матей, след сервиза на Матей. Където, за съжаление, дойде сервиза на Грозер и 5 пъти подред не можахме да направим сайд-аут, като 4 пъти посрещнахме добре. Там имаше, както вече ви казах, разстановка с поп на първа линия срещу Владо, където беше предвидено да минаваме. Но, съжаление, Жоро, това е абсолютно обяснимо. Той не може да се очаква, че той ще издържи всичките матчове на ниво. Справи се в 3 матча чудесно. Днеска му беше повече напрежението. Въобще в никакъв случай не го виня, но можеше в тази ситуация трябваше да играе по друг начин. Загубен гейма, както вече ви казах, матча имаше само една посока.